Ето колко живот събира една хубаво разцъфнала лавандула. Две седмици по-късно лавандулата ми прицъфтя и е време да я подрежа преди да е започнала да образува семе, тъй като ако започне да образува семе, това означава, че се изпращат сигнали до корените на растението да не захранва повече стеблата с живителните сокове, които са нужни за повторен цъфтеж. Така че аз сега ще я изрежа и ще ви покажа как. Това, ако се прави, лавандулата ви или лавандулите ви ще цъфтят няколко пъти през лятото, та дори и чак до есента. Моите цъфтат до късна есен. За да предизвикам нов цъфтеж, който ще започне след 2 до 3 седмици, започвам да изразвам всяко едно прецъфтяло стръкче. Ето тук започвам. Режа го до първия чифт листенца. Всяко едно. Ето така. И ще предизвикам новия цъфтеж. Така, преди да бъдат вдървени тези стебълца. Ако се допусне вдървяване, край лавандулата ви няма да цъфне до следващата пролет. Ето така се прави. Между другото, това е голяма играчка. Иска се търпение, но пък търпението се възнаграждава малко по-късно. След около месец започва да има нов цъфтеж. Ето така. Всяко едно. Не трябва обаче да се закъснява със самото подрязване, тъй като ако се закъсне, няма да има повторен цъфтеж. Лавандулите ми цъфтат в различно време, така че тази цъфна първа и сега първа ще я подрежа. Ето така се прави, тези ги подрязах. Ето до първия чифт листенца. Ето колко е дълго стъблото и идвам ето тук. Ето така. Абсолютно просто и лесно. Пролетно време аз почти не ги режа. Режа ги една трета някъде от дължината на стебълцата, за да може да им запазя силата и да започнат да цъфтат. Значи тези лавандули започнаха да цъфтат още в края на април месец. Започна първият цъфтеж. Имам няколко лавандулови храста, за които се грижа по този начин. И ме радват с цветове цяло лято до късна есен. Миналата есен до ноември месец имах разцъфнали лавандули. Ето така се прави, както показвам. Всяко едно. Отново казвам, до първия чифт листенца. От първия чифт листенца, ето от тази основа тук и ето тук, ще започна да излизат новите стебълца с цветове. Ето така.
Сега ще ви покажа как са и другите лавандули. Тази е най-прецъфтяла. Тези тук са също в период на затихване. Тях ще започна утре, други ден, да ги изрязвам тези. При тези тук е по същия начин. Единствената разлика, че тези трите са друг сорт лавандули. Цветовете им са малко по-различни, но няма го вече това гъмжило от насекоми, тъй като вече цветовете им се затвориха. Тук там има някоя друга пчеличка, но не е каквото беше. Просто тук беше красота. По всичките лавандули беше гъмжило от всякакви летящи насекоми. Сега вече не е така, но отново ще стане. Тази тук е най-свежата за сега. Все още цветовете и са в разгара си. Тази прецъфтя, тази също започва да прецъфтява. Тази е добре, все още цъфти. И тук все още цъфти, но всичките ще бъдат подрязани. Значи, почти сме, днеска е 17 юни, значи някъде до към 25 юни всичките ми лавандули ще бъдат подрязани, за да може някъде към края на юли да имам нов цъфтеж. Наистина доста грижа, тъй като лавандуловите ми хращчета не са малко на брой, но красотата, която придават на двора ми, е чудесна и си заслужава труда, който полагам за тях. Напреднах с подрязването на този лавандулов храст, за да се увеличи скоростта на подрязването и обема. Може и ето така да се хваща цял сноп от прецъфтели стръкове и да се реже ето тук долу, но след това трябва да има корекция още малко, за да се слезе, както казах малко по-рано, до първия чифт. Или ако бъде премахнат първия чифт, отива се до втория чифт листенца. Но ако ви мързи, знам, че е доста пипкаво така, всяко едно, така на цял сграбек, реже се, но се коригира. Може вероятно и без корекция, но аз до сега не съм пробвал. Старая се да им придавам красива форма, за да може да цъфтят след това. Приключих се с подрязването на този лавандулов храст. Сега каквото ще направя с подрязаните стръкове, те имат все още много силна миризма на лавандула, ще ги направя на снопчета и ще ги навържа така на снопчета и ще ги закача. Една част от тях ще отидат в мазата като средство за превенция появата на молци, една част ще идат в стаите на къщата с същата цел, могат да бъдат поставени така като сухи цветове в ваза, тъй като те нямат, тъй като са прецъфтели, когато изсъхнат още повече, няма какво да падне и да направи мръсотия. Става дума, ако се поставят така, примерно в ваза, аз мога да ги поставя и в някакво бурканче, вазичка, ще ги направя на снопчета. Имам доста лавандулови храсти да подрязвам, така че ще направя доста такива стръкове с лавандулки, бързопчета
и ще ги накача къде ли не. Това е едно 100% средство за превенция на молците. Гони молци. Също така лавандулата със своята миризма гони и комари. Така че навсякъде ще бъдат накачени и покрай кухнята. Просто това е идеално средство за борба и с комари, и с молци. Абсолютно лесно е това, което направих току-що. Просто изисква търпение, но всеки, който иска лавандулите му да цъфтат отново, може да го направи и ще се радва дълго време на цветовете им.